какво е скритото значение на името Яхве или Яхова. В Стария завет това беше името, с което юдеите наричаха Бог. В Евангелието на Йоан 19 глава Исус Христос е разпънат на кръст под Пилат Понтийски, а над главата му е поставен надпис, на който пише Исус Назарянинът, царят на юдеите. На еврит е последния начин: Йешуа Ханоцри Вемелех Хаяходим. Ако вземем първите букви на всяка дума, се получава Юд-Хей, Вав-Хей или начина, по който Яхве се изписва. В еврит също така всяка буква има свой собствен символ и значение. И ако вземем този акроним Юд-Хей, Вав-Хей, символът е следния. Юд е ръка, Хей за благодат, Вав пирон и Хей е отново благодат. Тоест, скритото значение на Яхве се получава ръката на Бога, разкри благодат. Беше прикована на кръста и разкри благодат върху благодат. Интересното е, че тази дума не може да бъде прочетена с глас. Начинът, по който юдеите я произнасят, е така. Всеки път, когато дишаш, ти произнасяш заветното име на Бога. Няма жив човек на тази земя, който с дишането си да не признава, че има Творец, който го е създал.